Здравейте! В обичайното време на Рецепта за култура с обичайните спирки. Филмови и театрални премиери, изложби, акценти от телевизионната програма. От всичко има, вижте сега набързо конкретните предложения. Мария Духтева в галерия Пагане. Едно друго такова хубаво начало ви чака, ако разхождайки се за съботните си покупки, влезете в галерия Пагане, където са изложени творбите на Мария Духтева. За тази изложба няма шумна реклама, няма критически цитати, но приятното настроение, което ви завладява, припомня, че в София има много неподозирани места с възможности да се почувствате откривател. Всъщност Мария Духтева не за първи път показва картините си в Пагане. Живее съвсем близо, ако честно се каже. Но не, разбира се, това е в рамките на шегата. Случайно попаднах тук, минавайки. И контакта с самата галерийска, после из пространствата, които обитава тази галерия, едно долу и тук, това, което виждате в момента, се получи такъв контакт, който бих желала да прерасне в не само отделни неща да продавам тук, а и да направя самостоятелна изложба и така за втори път. Това се случва? Се случва, да. Именно. Харесах, направи ми впечатление едно от заглавията «Дневна луна». Наистина е дневна, смисъл през деня, когато се вижда леко луната, и заради това така реших и да я озаглавя работата. Знам, че всички художници се приличат в едно, колкото да са различни, много мразят да обясняват творбите си. Посоките са много и всеки сам я открива посоката. Така че мисля, че виждайки дадено нещо, просто човек решава, че може да се потопи в него, може да отиде някъде, да пътува с него, може да излезе, да се затвори или да влезе в картината, просто това е негов избор. И така, заради това не трябва да се обясняват толкова картините, колко да се съпреживяват, ако са докоснали някого. Едно хубаво обяснение за това, защо художниците не обичат да обясняват. И аз съм от тях. Но има и други. Сигурна съм, че има и други, които обичат. Разкажете ми историята ето на тази картина, пред която сме застанали. Това е гнездото. Значи историите във всяка една картина започват от някъде, но пътувайки, движейки се и изпълнявайки в дадена техника, могат да отидат някъде, където дори да изненадат и самия автор. Процесът специално на тази техника, която в момента гледате, е сравнително по-кратък от това, което преди съм правила като стил, повече с традиционните графични техники. Няма защо да го обяснявам, вижда се, че е едно гнездо, в което нещо се заражда, живот или нещо, каквото всеки си реши, енергия или космос или каквото и да било. И оградено от нещо, което едно го пази, но от другата страна може и да го набуде, нали, тази мрежа. Така може да има най-различно тълкование, но това е моето обяснение, което може и да не задължавам никой с него. Всеки си има своето обяснение и свой разказ на картина. Така че това просто сега в момента ми хрумна. В никакъв случай не съм си го мислила, когато съм правила работа.